Вкусно! Много вкусно! Стой, стой! Не излизай навън! Ще те видят! Освен ако... С тях ли си или с мен? На чия страна си? Обяви страната! Твоя. На твоя страна. Тогава да скрепим съюза си! Какво? Хубаво е! Кой си ти? Аз съм Хокскуил. Имам мисия да унищожа великана Мулгарат, който изби семейството ми. Помогни ми да спася брат си. Моля те. Разбира се! Щях да го предложа, след като ме пуснеш от клетката. Хайде, освободи ме! Добре. Отвори, да. Да, добре. Сега върви след мен и мълчи. И така, ето го плана. Аз ще потърся безопасна позиция ето там и ще отвлека вниманието с пръчката си, а ти ще скочиш с ножа си и ще довършиш сам звяра. Хубав план, харесва ми. Какъв звяр? Великана, разбира се, Мулгарат. Искам да спася брат си. Пак ли този брат? Добре, хубаво. Като ги убием, спасяването му ще е много по-лесно, повярвай ми. Махни този камък, ще ти трябват двете ръце. Как ще ви виждам без... Закова го! Дадох ти зрението. Дар, който само таласъм може да даде. Отвратително. Пак заповядай. Сега да тръгваме. Саймън! Джаред! Господи! Господи! Джаред, какво става? Измъкни ме от тук. Стой така. Сега ще те извадя. Джаред! Върни се тук. Скри се. Джаред! Вкусно. Много вкусно. Стой, стой! Не излизай навън. Ще те видят. Освен ако... С тях ли си или с мен? На чия страна си? Обяви страната! Твоя. На твоя страна. Тогава да скрепим съюза си. Какво? Хубаво е. Кой си ти? Аз съм Хокскуил. Имам мисия да унищожа великана Мулгарат, който изби семейството ми. Помогни ми да спася брат си. Моля те. Разбира се! Щях да го предложа, след като ме пуснеш от клетката. Хайде, освободи ме! Добре. Отвори, да. Да, добре. Сега върви след мен и мълчи. И така, ето го плана. Аз ще потърся безопасна позиция ето там и ще отвлека вниманието с пръчката си, а ти ще скочиш с ножа си и ще довършиш сам звяра. Хубав план, харесва ми. Какъв звяр? Великана, разбира се, Мулгарат. Искам да спася брат си. Пак ли този брат? Добре, хубаво. Като ги убием, спасяването му ще е много по-лесно, повярвай ми. Махни този камък, ще ти трябват двете ръце. Как ще ви виждам без... Закова го! Дадох ти зрението. Дар, който само таласъм може да даде. Отвратително. Пак заповядай. Сега да тръгваме. Саймън! Джаред! Господи! Господи! Джаред, какво става? Измъкни ме от тук. Стой така. Сега ще те извадя. Джаред! Върни се тук. Скри се. Джаред! Вкусно. Много вкусно. Стой, стой! Не излизай навън. Ще те видят. Освен ако... С тях ли си или с мен? На чия страна си? Обяви страната! Твоя. На твоя страна. Тогава да скрепим съюза си. Какво? Хубаво е. Кой си ти? Аз съм Хокскуил. Имам мисия да унищожа великана Мулгарат, който изби семейството ми. Помогни ми да спася брат си. Моля те. Разбира се! Щях да го предложа, след като ме пуснеш от клетката. Хайде, освободи ме! Добре. Отвори, да. Да, добре. Сега върви след мен и мълчи. И така, ето го плана. Аз ще потърся безопасна позиция ето там и ще отвлека вниманието с пръчката си, а ти ще скочиш с ножа си и ще довършиш сам звяра. Хубав план, харесва ми. Какъв звяр? Великана, разбира се, Мулгарат. Искам да спася брат си. Пак ли този брат? Добре, хубаво. Като ги убием, спасяването му ще е много по-лесно, повярвай ми. Махни този камък, ще ти трябват двете ръце. Как ще ви виждам без... Закова го! Дадох ти зрението. Дар, който само таласъм може да даде. Отвратително. Пак заповядай. Сега да тръгваме. Саймън! Джаред! Господи! Господи! Джаред, какво става? Измъкни ме от тук. Стой така. Сега ще те извадя.
Джаред! Върни се тук! Скри се! Джаред! Вкусно! Много вкусно! Стой, стой! Не излизай навън! Ще те видят! Освен ако... С тях ли си или с мен? На чия страна си? Обяви страната! Твоя. На твоя страна. Тогава да скрепим съюза си! Какво? Хубаво е! Кой си ти? Аз съм Хокскуил. Имам мисия да унищожа великана Мулгарат, който изби семейството ми. Помогни ми да спася брат си. Моля те. Разбира се! Щях да го предложа, след като ме пуснеш от клетката. Хайде, освободи ме! Добре. Отвори, да. Да, добре. Сега върви след мен и мълчи. И така, ето го плана. Аз ще потърся безопасна позиция ето там и ще отвлека вниманието с пръчката си, а ти ще скочиш с ножа си и ще довършиш сам звяра. Хубав план, харесва ми. Какъв звяр? Великана, разбира се, Мулгарат. Искам да спася брат си. Пак ли този брат? Добре, хубаво. Като ги убием, спасяването му ще е много по-лесно, повярвай ми. Махни този камък, ще ти трябват двете ръце. Как ще ви виждам без... Заковах го. Дадох ти зрението. Дар, който само таласъм може да даде. Отвратително. Пак заповядай. Сега да тръгваме. Саймън! Джаред! Господи! Господи! Джаред, какво става? Измъкни ме от тук. Стой така. Сега ще те извадя. Джаред! Върни се тук. Скри се. Джаред!